Бяха изнесени данни, според които българската икономика има потенциал да интегрира над 150 000 работещи в различни отрасли. Едни от най-сериозните нужди са в областта на хранително-вкусовата промишленост, текстила, IT-технологиите и разбивката ще бъде налична онлайн. За нас беше важно също да работим заедно не само с работодателските организации, а и с всички държавни администрации, които касаят процеса. По отношение на заетостта, това безспорно е агенцията по заетостта, с която много активно си сътрудничим и повечето обяви конкретни за работа за хора, бягащи от войната, ще бъдат на техния портал. Сам по себе си той ще бъде свързан с портала на Координационния център за бежанците към Министерски съвет, така че всички, които имат временна закрила по новата европейска директива, ще могат да се включат сравнително лесно като работещи у нас. Министър Лорер отговори на въпрос как бежанците без документи могат да достигат до пазара на труда. Първият и най-важен документ, който те следва да придобият, е от Агенция за бежанците, именно регистрацията за временна закрила, който им дава право на достъп до пазара на труда. Ако те носят сертификати от Украина, това е чудесно, тъй като имаме някаква база, на която да квалифицираме уменията си. Ако нямат такива, в момента се дискутира дали може да бъде на базата на декларация от тяхна страна и евентуално тестове от към работодателите. Единственото изключение е по отношение на лицензираните професии, където контролът трябва да е изключително завишен поради чувствителността на тези професии. За сега нямаме решение, което да замества оригиналните им документи. Очаква се и общо европейско решение по отношение на свободния обмен на украинска валута.